способен човек, с награда при това за млад зооинженер, ако отидеш на работа в някоя голяма ферма, няма ли да вземаш повече пари, отколкото тук печелиш? Може и да вземаш. Тук си на нещо твое, стъпваш на твоя земя, бориш се да оставиш нещо след себе си. Това е целта на занятието. Това е целта на занятието. Ама трудно занятие. Трудно занятие, защото това занятие най-важно е да има някой да наследи. Да може да стъпи, да се изправи на твоите постижения и да надгражда. Като те слушам, си мисля, че си авантюрист, който е склонен към промени. Ами, огледайте се, това ако не е една авантюра, значи тук да оцелееш толкова години на този така кър, тази хубава българска дума звучи така да, гръмко, много, нали, като да. Гръм. Със сигурност е много, много трудно. Значи не смятам, че съм направил някакво друго постижение, освен че успях да оцеля толкова години тук. Няма ток, няма вода, зимите са, просто виждате какво е, насякъде вода и кал. Транспорт трудно се достига, да вкараш фуражи за животните, пък всичко се случва. Ветеринаро-медицинска помощ. Като цяло се наложи да викаме неволята и да се научим повечето работи да ги правим сами. Това беше и мотивацията да запиша зооинженерство в Аграрен университет Пловдив, за да мога да намеря още умения, които да приложа в своята работа, да се запозная с нови хора, които се занимават с сходна дейност, да видим къде може да сме си приятни и евентуално тази общност да се опитаме да бутнем земеделието в правилната посока. Завършил съм Френска гимназия Пловдив. После отидох в София да уча политология. Не я докарах до края, избягах на една бригада в Америка, след което се върнах директно на този красив язовир, който беше така един вид наследен, като моя баща бяха го взели любителски хоби, с хоби на насоченост да си ловят риба тук, така приятели меракли. И в един момент решихме, че условията за животновътство са подходящи. Мен не ми се стоеше вече в София и реших да дойда и да си пробвам късмета тук. Пък понеже не се отказваме, решихме да натискаме до ден днешен. Хайде да погледнем така. Икономиката на твоето стопанство. Като дадеш пример, колко животни, как се отглеждат, какви са разходите, какви са реализираните доходи от това, кои са спънките в тая верига? Те спънките са 1 милион. Значи, бяга да с препятствие, хубаво. Първо, ние сме на първия фронт между цивилизацията и природата. Значи, тук трябва да балансираме хем, да правиш едно производство, примерно, нали, така, природосъобразно, хем, нали, да си пък актуален на един модерен пазар. Много е трудно. Сега, примерно, аз съм заложил на изключително зелено отглеждане. Животите да са пуснати, да се отглеждат навънка. Месодайни. Еми, преминаваме, преход сме на месодайни. Едно време така от липса на... Поглъщателна селекция ли? Да, абсолютно. Ето, тук е бика червена бардин. Залагаме на тези животни. А не това толкова... не е ли черен абър? Да, но те просто там могат да раждат и червени и черни, когато е покрито с червен, така не че... Не имал съм и черен преди това. Да. Така че за мен цвета не е от значение. Те си има определена продуктивност, където животите показват. Даже така модерния черен абърдин, аз мисля, че тук при нас по... ниското в равнината, където летата са по-горещи. Всъщност
повече ги тормози слънцето и не е толкова добре да е точно черен цвета. И така, колко са животни? И отглеждаме 70-80 животни във фермата. Толкова ни е капацитет, толкова работа може да свършим. Отглеждам ги само с още едно момче. Не би го нарекал просто работник, защото много години живеем заедно и работим тук. Така че нещата при нас са по-скоро като партньорство. Той тук покрива предимно нещата на терен. Аз идвам, помагам му и вече мъча вече да другата дейност да я предавам към, както казах, цивилизацията. Значи, нашата продукция я преработваме в цех на Ишлеме, правим бутикова продукция, която предлагаме. С това реално оцеляваме. Избягваме прекупвачите, хващаме по-добра цена на артикулите, гоним висок клас продукти с добро качество. Какви продукти една скоба? Продукти, както така обичам да се изразявам, каквото има в момента, сезонно, примерно, понеже в моята ферма разполагам с пчелин, имам овощна градина, сливи, предлагам пчелен мед, освен телешките продукти, от сливите също, нали, се правят някои така продукти, които предлагаме на хората. От телешкото се предлагат с дърми, салами, луканки, всичко, което цеха може да произведе. Къде? Цеха е в село. Къде ги продавате? Ми продаваме ги на хората, директни продажби. Правим страхотни изложения, където така има хора, идват, запознават с нас, после ни търсят и намираме начин да достигнат нашите продукти до тях. Той просто вече един вариант няма. Хората идват, примерно, на място, изпращат са продукти и така нататък. Ние ги доставяме. Различно е. Подходът е просто различен. Трябва да си гъвкав, за да може да достигнеш до клиента. Най-голямата болка на животновъдите е, че нямат работници, намират и те бягат. Смея да кажа, това наистина е така, но са малци на хората, които в корените им, в умовете им, в сърцата им, в душите им искат да отглеждат животни. Много са малко такива хора, на пръсти се броят, където още в самото начало, дали родителите им, дали от тях изпитват тази любов и искат да се занимават вече по-като по-отраснат вече, искат да предприемат по такъв път. Ето, аз съм живия пример, който мога да кажа, че мен никой не ме е напъсвал в тази сфера и аз самия, още от дете, както се казва, още щом съм проходил, на мен любовта ми е към животните. И сам, през целия си съзнателен живот, ето до сега, на тия години, винаги съм искал да се занимавам с животни. Е имало случай, където сърцето ми, душата ми, като видя дадено животно, как се мъчи или умира, в някакви ситуации, в някои случаи, просто и на мен ми се плаче, защото да го отгледаш, майка му да го роди в даден момент, в някакви обстоятелства, в някои случаи, да го видиш как предава вече душа, сърце и си просто безсилен да му помогнеш. Утопия ли е ти да си направиш някакво малко цехче, да речем? Не, утопия, но желание нямам. Значи това е знание, други традиции, които, примерно, някой друг човек вече ги е научил, знае ги, знае технологиите, знае как да го направи. Самия аз, ако не беше, примерно, човека близък с собственик на такъв цех, може би нямаше да имам такива успехи.
Той ме е съветвал, помагал ми е, нали, просто. Иска се да има един отбор във всичко. Бизнеса не е да си самосиндикален. Иска да има екип, да може да си помагате хората и да се учите едни от други. Той си има този бизнес. На мен този бизнес не ми трябва, аз имам друг бизнес. Моят бизнес може да се развива в стотици посоки. Каква, например? Ето, както ви казах, може да обучаваш млади хора. Може да ги накараш да почувстват тази земя като наистина своя, ама да я почувстват, да ги оставиш да се окалят, да се увъргалят в нея. Да пазят природата. Да пазят природата, да видят всъщност, че може да се гледат селскостопански животни и природосъобразно. Да видят всъщност, че една ферма може да не пречи на природата, напротив, да подпомага. Клиентите идват ли тук на пикник? Идват. Той, фермата разполагаше с този язовир преди да бъде развален договора заради един ремонт, който така малко нископосано направиха. Имаше спортен риболов, който събираше така доста хора, които идваха, прекарваха време, семейства, деца на открито. Както виждате, региона е изключително чист. Свидетелство са дивите лебеди, които тази година ни зарадваха тук да дойдат да презимуват, което се случва за първа година. На пролет се радвам на чифт черни щъркели, които също идват. Има диви патици и това всичкото нещо всъщност беше стимулирано от една дейност, която така исках да започна. Аз пуснах 10 гъски на язовира и като видяха дивите видове, че всъщност тук няма проблеми, че животите си живеят спокойно, че никой не ги притеснява, започнаха да идват. Така че смея да твърда, че доста се обогати биоразнообразието от момента, в който вече се извършва някаква селскостопанска дейност тук. После удара, който се стовари върху тази дейност? Еми, сериозен удар е, защото много години се стопанисваше язовира, работеше се на спортен риболов и в следващия момент, както имаш дългогодишен договор, идва една фирма и казва, ама ние ще правим ремонт. Този ремонт се прави в спешен порядък, за да се избегне проектиране, за да се избегнат всичките административни спънки, понеже бяхме в така един момент, в който вече няколко години бях инвестирал в това нещо и се поколебах дали да продължа, защото не се знаеше какво ще се случи с язовира. После бях прав. Вече язовира не се управлява може би една година, откакто е издаден ремонта, никой не го стопанисва. Съответно в община Хисаря никой не плаща наем, нейните граждани не получават съответно услуга, нещо, което ще получат реално от този наем. Това не е само за този язовир, правят са много язовири в общината в момента по този начин. За мен това е едно огромно перо, което ощетява хората. 10 язовира да не платят годишен наем, все едно да сме много богати и да имаме едни апартаменти, които просто е така да седат и да не ги отдаваме. Това е против всякаква бизнес логика. Ето вижте, примерно, там канала се е изровил, където влиза в язовира. Водата вече е изровила част от стената близо до преливника, което е на един язовир една година ремонтиран, направо е нелепо. В момента не знаем кой го пази, кой го управлява, не знаем дали работи онази система за видеонаблюдение. Сега, ако дойде вода, аз съм бил тук 20 години, този язовир се е пълнил за едно денонощие, когато има сериозни дъждове. Благодарение на нашата дейност като стопани, той никога не е направил никаква беля и щета не е нанесъл нито на селскостопански масиви, нито на имущество на граждани. В момента, ако стане нещо, аз нямам право нито да ида да пусна водата, нито да ида да манипулирам както и да е съоръжението. Thank you.
природосъобразно, казваш, гледаме животните. Ами, тъй като че ли подсказва това, че трябва да се сертифицирате като биологични? Аз не ги обичам тия думи. Не ги ли обичат? Не, въобще. Значи, извратихме всички думи. Значи, то беше биологично, екологично. Сега вече всичко стана домашно. И нека да използваме нещата, каквито са истинско и не истинско. Значи, те има неща, които са такива, каквито са. Примерно един салам, който е произведен от този продукт. И както сега в момента гръмват скандал след скандал, какви ли не буклуци има в търговската мрежа, където се продават съвсем свободно. Минали са всички регулации, пък ние ако излезем и продадем едно парче месо на някой без документ, ще излезем най-големите престъпници, все едно рискуваме здравето на клиента. Така че тези неща трябва да бъдат така доста урегулирани. Хем клиента да му се пази здравето, хем и ние самите като производители да може да достигнем лично до него. И една хубава земеделска продукция да може да достигне директно до нашите български деца. Сега в село не можеш да си купиш яйца от никъде. Значи селото внася храна от града, всеки ден карат в тези села, бусове зареждат от търговите в Пловдив, това е нелепо. Наместо от тук да излиза продукция, ние караме наобратно. Значи трябва да се обърне посоката на производство един път завинаги. Ама аз като гледам тук колко пернати отглеждаш, не си от тези, които си купуват яйца от магазина? Ами... Те пернати ни ги отглеждаме за лична консумация, точно защото просто с някакво усилие полагам, за да може семейството ми, нали, да получи качествена храна. Но не е достатъчно. Това трябва да има, примерно една ферма, ако храним, да кажем, 50-100 семейства. Вие предполагате ли колко много бюджет и пари ще влезе в една ферма? Значи едно семейство месечно колко пари дава за храна? Най-базово, да кажем, колко дава. Поно 200-300 лева поне на човек си отиват. Значи, ако едно семейство дава, да по 500 лева да дава на храна. Значи, 100 семейства, ако са хранат, колко става оборот? Вече месечно един човек може да си помисли как да ходи и да продава. Въпросът е така да бъде изградено стопанството, че да можеш да предлагаш не просто един артикул, да бъдеш малко по-гъвкав от към няколко артикула, защото клиента, когато дойде до тебе, иска да опита от повече неща, да бъде така обгрижен, да види няколко вида животни. Това е вече от собствен опит. Ако може и 5 неща да си купи, ще си ги купи, стига да ги види как ги произвеждаш. Строиш ли планове за бъдещето? Ами не. Аз за бъдеще планове не кроя. Считам себе си за добър импровизатор. Всеки план, който съм така кроил, някой ми го е развалил. Така, дали държава, дали някакви събитията, коронавирус. Та много планове май файда няма. Ами, пак ви казвам, той плана трябва да бъде една цел по-дългосрочна, която да бъде... в унисон с така мислите на общността. Сега не мога аз да си тръгна да си върта нещо самосиндикално, пък цялата българска общност да е тръгнала в друга посока. Не можем да искаме, нали, домашни малки ферми, пък да сме индустриализирали, нали, цялото производство. Няма как да стане. Трябва да изберем. Кое ще правим? Едното, другото. И аз не заклеймявам, примерно, индустриалните ферми. Всичко е в процентно отношение. Кои ще са преобладаващи? Никога няма да кажа, че трябва да не съществуват. Напротив, те трябва да съществуват, те имат своята роля в едно масово производство, където трябва да се задоволяват едни големи потребности на една, нали, разрастващи се, примерно, евентуално България, нали, която да хранат. Това е необходимо, трябва да съществуват. Просто мисля, че изкривихме процента. Прекалено индустриализирахме селското стопанство.
колко време работиш? Аз съм от тук от 13 години вече. От 13 години какво те задържа тук толкова време? Тук ли? Задържаме любовта към животните. Само? Само любовта към животните. Ама друго се няма. Разбирате добре сигурно с... С Никола сме като братя. Като братя? Всеки може да го каже това, да го потвърди в селото. Добре, ама брат на брата помага. Точно. Точно, тук той... сме взаимно да си помагаме и така. Той, например, с какво ти помага? Ми, с много неща. Ама кажи някакво. И с пари, и с труд, и с помощи. Абсолютно всичко. И с съвети като приятели, като... Пак казвам, толкова време, като братя. Това всеки го знае тук в селото. Няма... като че ли за вас никакво значение, че ти примерно си от ромски произход, нали? А той... Толкова време, толкова години не съм го осъзнал, не съм разбрал абсолютно по никакъв начин да има такива неща между мен и него. Каквото е винаги приятелю, братко и така нататък. Никога не съм усещал да ми е минало през главата, че ме е делял по един или друг начин, да ме е отблъсквал и така нататък. А ти какво си учил? Аз съм с основно образование. Защото основно образование много съм. Хубаво се изразяваш. Аз съм израснал между българи. Аз имам приятели българи и тук в селото и... И навсякъде. Аз заедно съм израснал с хората. Аз смея да твърда, че нямам толкова приятели от ромски произход, колкото българи. Защото общувам с хората, хората ме познават, разбират ме и знаят ми характера, начина ми на мислене. Сами аз как се държа с хората и така. Това път и пътя на Никола, вероятно, още дълго време ще бъде един и същ. Аз със сигурност аз искам да е така. Много се радвам, защото Господ по един или друг начин е събра нас и съдбата, смея да кажа, а пък и двамата сме стрелци с него. И в един месец сме и прекрасно много се разбираме. И смея да кажа само с една дума. Само с една дума. Като беше в Америка, не ти ли мина през ума да си останеш там? Ви както бях в Аляска и както американците стимулират емиграцията в ония щат, и както природата беше си много красива и всичко беше недокоснато от човека, прииска ми се. И понеже там си премазах пръста, та частица от мене си остана в Аляска, някой ден може и да се върна. Обаче, нас си натегли към тук. Не съм искал никога да лиша, примерно, своите близки от възможността така да бъдем заедно. Майки, бащи, баби, дядовци за мен са, това, както казах, традициите са важни. Важно е да си бъдем като единица. Това е запазило България, мисля, че и това ще я възстанови. Трябва да се тръгне от малките семейни ферми, от това нещо да се направи един гръбнак, където вече в следващите поколения да се изгради едно сериозно селско стопанство. Ти наследил ли си, примерно, баща, дядо в този занаят, да го наречем? Напротив, аз съм човека, който развали наследството. Значи, нашия род са... Много поколения доктори, където майка ми и баща ми са доктори, обаче аз станах кравар. Мама викаше, като не учиш, викаше, ходиш, вика да пасеш кравите. Аз паса кравите, уча и вече не знам сега кой прав, кой крив.